Ежедневие ще ви срещне с проблеми и трудности, които ще подложат на изпитание вашата любов. Тези трудности могат да ви накарат да промените чувствата и мислите си. Но те могат и да укрепят любовта ви, да ви научат, да умеете да разчитате един на друг. Бъдете разумни, толерантни и добри. Човек встъпва в законен брак, когато е достигнал физическата и духовна зрялост, а на духовната зрялост се крепи и духовната връзка. Желанието да поемете отговорност пред себе си и човека до вас, за да създадете семейство. Скъпо семейство, приемете и най-сърдечни благопожелания за дълъг и щастлив семейен живот. Днес вие сляхте съдбите си в едно. Всеки един от вас стана част от едно цяло и нека в това цяло бъде неразривна връзката на любовта ви. Вярата, надеждата и любовта са разковничето на човешкото щастие. Вярвайте един в друг и пазете надеждата за утрешния ден. Съхранявайте любовта си през годините, поемайки щастието и бремето на общия семейен път. Вие ще го осмислите и обогатите чрез продължението на вашия род. Нека вашите деца растат в радост. Детският глас, детският смях да озарява с бодрост, мир и благодат вашия дом. Драги кумове, вие кумовете на това младо семейство и участвахте в тяхната най-голяма радост. Ние сме уверени, че доверието, което изразиха към вас младоженците и техните близки, като ви поканяте за кумове, ще бъде оправдано с непрестанни грижи и внимание към тях. Бъдете свидетели на още много радостни събития в живота на младоженците. Драги родители на младоженците, приемете нашите най-искрени поздравления по случай задумяването на вашите деца. Вярваме, че както и до сега, вие ще им бъдете опора, ще им предадете богатия си житейски опит и ще помагате за укрепване на младото семейство. Драги младоженци, помнете този ден, този тържествен час. Нека в съвместния ви живот да има много сполуки. Пренесете обичта и щастието си през годините и след 25 години на сребърната, след 50 години на златната, а после и на брилянтената си сватба, макар и обветрени от времето, припомнете си днешните мигове. Бъдете все така щастливи и влюбени един в друг. На добър час в семейния живот. Бъдете много, много щастливи! Ще ви помоля точно в този момент всички нас да бъде вашата първа, много дълга брачна целувка. Благодаря. Нека любовта бъде безкрайна, както са безкрайни варите на тези начални. Бъдете винаги заедно. Това е по-лесно се срещате с Божия. И по-пълна е радостта. И не забравяйте, няма вече аз и ти. Има ние.
стара традиция съпругата е крепителка на семейството. Затова ще връча документите на новата съпруга с пожелание да пази и укрепва честта на своето семейство. Заповядайте. А сега, скъпи мъженци, ще ви помоля с поклон, прегръдка и целувка да благодарите на нашите родители за това, че са ни отгледали и възпитали.
Renk hiç değişmez. Roma
senin kulağın